Кога ще знам, че вече имам купувач? В резултат на маркетинга, който ние сме направили за този имот, ще генерираме голям интерес от много потенциални купувачи. Когато някой от тези купувачи наистина иска да купи имот, той ще заяви своето желание. Тогава влизаме в един следващ етап от процеса на сделката, а именно търговските преговори. При търговските преговори е много важно да се договорят всичките параметри на сделката, които са специфични според профила на купувача, дали ще купува с налични средства, ще ползва ли банков ипотечен кредит. Това е много важно за нас. Ние като продавачи ни интересуват две неща. Колко и кога. Колко пари ще получим и кога ще ги получим. Някакво капано няма ли да взимам? Някакви пари, за да съм сигурна. Когато договорим всички параметри на сделката, купувачът ще остави депозит. Той трябва да провери имота, да се направи необходимите справки и да се подготвим за подписване на предварителен договор. Хубавата новина тук е, че ние вече сме готови с целият комплект документи предварително. Когато стигнем до предварителен договор, купувачът ще плати капано в размер на 10% от договорената цена. А останалите пари как и кога ще ги получа? След подписването на предварителния договор са необходими между 30 до 45 дни, за да може купувача да се подготви. Когато купувачът е готов, отиваме на нотариално изповядване. Преди това обаче, банката, кредитираща по сделката на купувача, ще издаде гаранционно писмо или писмо ангажимент към продавача. Това е много важен документ за всеки един продавач. В този документ се казва точно какъв е размера на кредита и при какви условия продавачът ще получи парите. Отиваме на нотариус, нали? На финала сме. Да, вече сме на финала. Това, което остава, е след изповядването на сделката, ние да се получим като продавачи парите. Основната задача на брокера е да проследи получаването на парите по сметката на продавача. След като получим договорената продажна цена, вече можем да предадем владението на купувача. И честито!